В програмата за фактуриране. Тази програма работи до 31 май 2017 година, като програмата може да се свалите от сайта на разработчика, който е видим в видеото. Тук са описани основните функции, с които може да се работи с програмата, но ние ще ги разгледаме подробно сега. Фактически, какво може да прави тази програма? Тази програма има два отделни бутона: фирмени данни и издател, където се пише наименованието на фирмата, адреса, ЕГН и така нататък, и те се инициализират в клетката с издател. Получателя съответно се попълва от бутон фирмени данни получател. Тук интересното е, че всеки получател има собствена база данни от неговите видове услуги. Нека въведем един получател, за да видим как става това. Тук въвеждаме банката. Сега, да кажем, че тази фирма се е специализирала в консумацията на услугите за железарски материали. И сега ще изпишем съответните артикули, които най-често купуват тази фирма от нас, съответно. И започваме в областта на железарските материали, съответно. Пишем пирони,
И да речем до тук. Това са основните материали, които търгува тази фирма от нас и ние ги въвеждаме. Тази база от данни остава запаметена. Натискаме бутона въведи и съответно фирмата се въвежда автоматично в база фирмени данни. Така. Затваряме базата от фирмени данни и нека чрез бутон нов запис създаваме нов запис. Интересното е тук, забелязвате на стария запис, номера на фактурата е 1856. След като натиснем бутон нов запис, автоматично номера става с една единица по-голям, 1857. Нека да видим как става това. Ето, текущата дата автоматично се изписва в фактурата, номера на фактурата се сменя със следващия поред номер. Фирмата избираме тази, която преди малко извикахме. И ето, като извикаме, базата с данни и услуги автоматично се е заредила, които са специфични за тази фирма. Избираме перони. Мярката е в килограми. Да речем 10 кг перони. Сме купили на 1,65 единична цена. Анкерни болтове. Броя 50 анкерни болтове. На цена на бройката 2,80. И шайби. Пак на килограм 10 кг за цена 0,80 стотинки на килограм. И да речем, това не е фактурата. Отиваме по-надолу. Избираме кой е получил стоката. Стоката е получила. Васил или аз съставил Трифон Пенчев. Ако я пращаме по имейл фактурата, съответно може да сложим идентификационния шифър на лицето, да речем 104. Препоръчително е идентификационните шифри да има списък утвърден от изпълнителния директор на фирмата или управител на фирмата и задължително, когато не присъства подпис и печат във фактурата, трябва да присъства текста, който гласи, че съгласно член 7 алинея 1 и член 8 от Закона за счетоводството, печатът не е задължителен реквизит на фактурата, а подписите са заменени с идентификационни шифри. Ако фактурата е без ДДС, може да изберем основанието за неначисляване на ДДС и да махнем ДДС-то 0%. Така фактурата няма ДДС. Слово автоматично се изписва, както виждате тук. След като сме създали фактурата, тук изписваме място на сделката, да речем град Пловдив.
стъпка, след като сме създали фактурата, я записваме в системата. Това става последния начин. Както виждате, тук има 3 горещи бутона. Запознахме се с бутона нов запис. Сега ще се запознаем с бутона запиши фактура. Натискаме бутон запиши фактурата. Съответно системата ни предупреждава да изчакаме 20 секунди, тъй като версията е демо. Когато не е демо версията, не се изчаква, автоматично се записва в базата данни фактурата, след което може да се извиква. Натискам бутон ОК, изчакваме времето, което е необходимо. Ако евентуално размислим и не желаем да запишем фактурата, програмата ни дава възможност да изберем бутон не и фактурата няма да бъде записана в базата данни. Но ако сме сигурни, че желаем да запишем резервна копия на фактурата, съответно натискаме бутон Yes и фактурата се записва в Sheet база фактури или лист база фактури. Нека да отворим базата фактури да видим какво се е записало. Така, избираме бутон база фактури. Както виждате, в база фактури се е записала се фактурата на доставчик Интро и адрес и всичките реквизити на фактурата. Фактически, какво забелязваме тук? Програмата автоматично слага номера поред на фактурата, която сме създали. Това е 15 номер. Ето тук се вижда. И номера на фактурата съответно се вижда. Затваряме базата данни с фактури. Тази база е необходима на нас, за да извикаме от архива всяка една фактура, която сме създали до момента. Така. Другото, което е интересно в програмата, е, че както видяхме, различните фирми имат различни бази данни с стоки и услуги, което така. Какво може да направим с тези бази данни? Може да извикаме нашата фактура, която създадахме преди малко от бутон издадени фактури. Отиваме, избираме си нашата фактура, която създадахме. Тя с номер 1857 автоматично се инициализира в Sheet или лист издадени фактури. Затваряме и натискаме бутон върни запис. Ето фактурата излезе на екрана. Така, тази фактура, ако желаем, може да я изпратим по имейл на фирмата получател. За да подготвим документа за годен за имейл изпращане, ние правим следното действие. Отиваме
на бутон фактури, горе менюто. Избираме архиви, запиши архив на фактурата с подравняване за печат. Тук има възможност да се запише само фактурата. Ако се запише само фактурата, големината на файла е 50 кБ. Ако се запише цялата програма, към момента големината е 200 кБ или 4 пъти по-голяма. Но тъй като ние не желаем клиентите да имат нашата база данни, като им изпращаме електронната фактура, ние записваме само фактурата без базата данни и съответно натискам бутон Yes. Фактурата се записва в папка архиви на програмата, която се намира в устройството C, директория фактури, под директория архиви. Натискам бутон OK. OK. И какво се получава тук? Значи записаната фактура е на екрана. Тук няма действащи бутони, ако забелязвате. Те не се визуализират на екрана. Това е фактурата, която ще бъде изпратена на получателя на услугата. Така, какви реквизити съдържа тази фактура? Фактура съдържа следните реквизити. Автоматично програмата създава файл с име, номера на фактурата и датата, на която е създаден. Тъй като в момента екрана е текущият, в който фактурата е записана в системата, трябва да я затворим от програмата и влизаме в главното меню фактури. От тук може да влезем директно в архиви, отвори папката с архивите. Тук в това меню влизаме и виждаме нашата фактура, името, което е дала програмата на нашата фактура е фактура номер 1857 от 20 април 2017 година. Големината на фактурата съответно е 55,5 кБ и този файл може спокойно да го изпратим на нашите контрагенти. Ето директорията, която се намира, главна директория C, под директория F и директория архиви се намират всичките архиви, на които сме създали и изпратили фактури. Отваряме архива на фактурата. Виждаме на принт превюто как изглежда фактурата, напълно нормално се изглежда. И това е фактурата, която получава клиента. Така. Това беше за фактурата. Нека да разгледаме менюто. Значи, евентуално, когато искате да спестите хартия, може фактурата да излезе на две малки копия. Голямото копие съдържа 37 реда, оригинал е копия 37 реда, но когато фактурата е до 7 ред, може да се направят две малки фактури. Едната да е оригинал, а другата копие и съответно да спести хартия с един лист, две фактури се издават. Ето как изглеждат двете фактури на листа. Това е само когато имаме до 7 стоки или услуги продадени на клиентите. Така. Това беше за фактурите. Тук може да си изберем текущата дата, когато искаме да ни върне примерно
писали сме 18 март 2016 и искаме да върнем текущата дата, натискаме бутон текуща дата и тя се връща. Още един път да подчертая разликата между издадени фактури и базата данни с фактури. Издадените фактури, тук винаги казваме коя фактура искаме да се инициализира при повикване в главния екран. Ето, примерно фактура 780 искаме да се инициализира. Първо натискаме бутон издадени фактури, после натискаме бутон върни записа и фактурата, която е инициализирана в издадени фактури, автоматично се зарежда в главното меню на програмата чрез бутон върни записа. И тук вече може да я запишем фактурата и да я спратим на клиент. И така всяка една фактура от базата данни може да я видим реално как изглежда в програмата. Хубавото тук е, че всяка фирма има собствена база данни от стоки и услуги и тази база данни може по всяко време да се редактира за всяка отделна фирма. Как става това? Отиваме в база фирмени данни. В тъмно синьо са базата данни на всяка една фирма. Ето тук може да видим наименованието на фирмите и тяхните бази данни. Примерно тази фирма, която създадахме интро, вместо перони може да пишем попнитови. Отключваме обаче таблицата, пишем попнитови. И може пак да се заключим таблицата с цел да не се правят корекции от неавторизирани лица, които не трябва да работят с програмата, примерно. Някой, който иска да разглежда базата данни, но не трябва да работи с нея. И какво става? Затваряме. Ето, избираме си нашата фирма и гледаме, че базата данни се е сменила с попнитови първа позиция и всичко останало е както беше. Така че винаги може да се редактираме и базата данни, когато има нужда. Значи разликата между базата с фактури, които е в системата, тя служи за архив наш и винаги автоматично се зареждат служебен номер на документа и номера на фактурата. Съответно, така винаги знаем колко документа има обработени към момента. Другата записа на фактурите, той вече служи, ето от този бутон, той вече служи за записване на фактурите в системата, когато искаме да ги изпратим по мейл или да ги дадем на клиента. Като автоматично присвоява номер на фактурата и датата, която е издадена фактурата. Това е по-важното за работа с програмата с фактури. Тук има бутони за отпечатване на голяма и малка фактура автоматично. Когато искаме да отпечатаме голяма фактура, натискаме бутон отпечатай голяма фактура. Когато искаме малка, избираме бутон отпечатай малка фактура. Базата данни също има архиви. Запиши архив на фактурата в папка My Documents, там записва архив на цялата програма. My Documents, когато искаме да се архивираме програмата и така нататък. В общи линии това, ако има други въпроси, може да ги задавате или да питате. Аз ще ви отговоря в коментарите под видеоклипа. Програмата може да се свалите от
сайта, пак казвам, Infosoft.bg, в страницата на AuditInfo или в Download.bg сайта. Там също е качено. След като мини гратисния период, който е до 31 май 2017 година, всеки може да си заяви покупка на програмата и да си я ползва за неограничен период от време. Ако му хареса съответно. Това беше. Надявам се, че за момента всичко ви е ясно. Ако има някои неща, които не са ви ясни, може да задавате въпроси. Желая ви приятен ден!